Този поздрав е от Валя за брат и Тихомир. Марков от Угърчин, като му казва честит рожден. Ден бъди жив и здрав, и все така винаги напред на върха. Авела кая гили за най-големият, за Тихомир. Марков, хайде брат ми, Тихомир. Пабардан и България, Аная Барова в Угърчин. Яша прала Тихомир, шампиона. От Тихомир шампиона си, боса на България. Всяка майка Тихомир шампиона не ражда, той е Волк едина!